Здравейте и добър ден! Започва VIP Зона подкаст с изключителен интерес. Очаквах срещата с днешния ми гост. Тя се казва Мариела Нордел. Не знам дали я помните. Сигурна съм, че в хода на разговора ще се досетите за доста интересни неща, които сте виждали или чели от нея. Жена с изключителен приключенски дух, с куп истории, за които съм сигурна, че нямаме търпение да чуем. Предварително благодаря на всички, които ще се абонирате. За мен и за моите колеги е изключително важно, така че абонирайте се за канала. Здрасти, добре дошла, много се радвам. Здравей, Светле, благодаря ти, че ме покани. Опитвам се да издирвам гости, които не са навсякъде по медиите, гости, които отдавна не са говорили, поне в така сферата на моето наблюдение. И за мене срещата с теб ще бъде изключително интересна. Уникални неща откри. Ти какъв живот си имала, жена? Все едно си живяла 100 години. Толкова истории. Е, на бърза скорост. Обичаш ли високата скорост? Значи, на времето бях, може би, първата жена в България, която караше Мазерати. И, нали, знаеш, там на магистралата за Пловдив има една отсечка, дето военните са предвидели за летище във военно време. И там се тествах доколко мога да вдигна. И 240, мисля, че ми беше рекорда. И ме спират тези трафик полицията. И съответно спирачния път ми е 80 метра, нали? И давам назад. Те много се изненадаха, като видяха някакво 20 годишно момиченце вътре. И викам, какво, бързо ли карах? Вика, не, ниско летеше. Аз мисля, че са казали, искаме да видим колата. Да, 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 въобще нито ме санкционираха, нищо. Викам, хора, разберете сега на тая отсечка как да ни я тествам. Да, да, вика, напълно те разбираме, разглеждаха и така нататък. Така че аз съм си наскоро си физически в живота. Да, да. Ние с теб се чуваме доста време вече. Премина през здравословни проблеми. Да, както можеш да видиш от външния ми вид. Откакто, може би, това е много сериозен проблем за доста голяма част от жените над 45-50 годишна възраст. Аз преди 2 години навлезнах в така наречения климактериум или менопаузата. Не го пожелавам и на най-големия си враг. За година и нещо аз качих, е така, от въздуха 60 кг. Нищо не помага в случая. Нито диети, упражнения не са препоръчителни, защото пък ставите табулът, нали, то много болешки почват. Абе, изведнъж тялото ти се разкапва. Винаги съм била спортист, дейна и изведнъж ти си някаква развалина, някакъв друг човек. И така сега лека по лека започнах да свалям. Направих 20 дена лятото пълен глад. Смъкнах 19 кг. Дадох си няколко месеца почивка, сега пак почвам така на степени, по 20, по 30 дни, пълен глад, само на вода, което не го препоръчвам на неопитните хора. Това, нали, първо трябва да е човек с опит, да го е правил преди. Аз съм го правила, когато спортувах активно и, разбира се, под лекарско наблюдение, за да не отключите нещо, но при мен работи. Но става въпрос, че вече когато навлизаш в този период от живота си, жената, имам предвид менопаузата, ние вече ставаме извънземни, ставаме други хора. Нито хормоните са ни наред, нито тялото си го усещаш, нито настроенията, нищо. Аз постоянно съм с някакви горещи вълни, но да не занимаваме аудиторията, да, като бабичките с болешки. Започнахме с болешките. Да, да, като някакви бабички. Става въпрос, че съм си направила план, така лека по лека, по 15, 19, 20 кг на 3-4 месеца да смъквам и смятам до лятото, до година вече да съм си пак нормална. Но просто искам да окоръжа жените, които преминават през това в момента и на които им предстои. Борете се, не се предавайте. Най-важното е да не изпадате в паник. Защото цял живот, нали, си бил в едно тяло, възприемаш се по един начин и изведнъж буквално за няколко месеца, година-две, хоп, ставаш друг човек. Аз гледам винаги позитивно какво мога да извлека. За първи път съм дебела в живота си. Преди се подигравахме, нали?
то е кито, най-е, не знам си каква, дебел тумбак е, ми сега влезнах в обувките и на другите хора. Видях, че не всичко е поради мързел, не всичко е поради запуснатост. Някой път просто Бог ни дава такива изпитания, за да ни направи по-добри хора. Така че не го приемам като нещо много лошо в моя живот. Да, не е приятно, но стискаш зъби, бориш се, преодоляваш го и ставаш още по-силен. Стискам палци. Мерси. Започнала си една битка. Ти да. Си боец. Да. Стратег си, освен всичко останало. Умна жена. Стратег срещу собственото си тяло. Умееш да създаваш планове. Умееш да изучаваш всичко в детайли, да си направиш стратегии и да стигнеш до успешния финал. Луто, така че вярвам. Да. Имаш много интересно ДНК. Боже, в това ДНК има българска, има испанска кръв, има френска. Има еврейска. Допълни. Гръцка. Гръцка. Да, да. Негърска, какво? Китайска. Китайска, да. Да, да, всичко. Я ми разкажи за тая твоя история. Еми, моя история по майчина линия, по нейна майчина линия. Семейството е бежанци от Беломорска Тракия, от Солун, от Кавала. А пък дядо ми, той си е типичния прабългарин, татарин, с дръпнатите очи, черната коса, нали? И такъв му беше нрава. Много човек на крайности, много люд. За мене той ми е като идол в живота, защото остава сираче на 10 годинки. Сам се труди, сам постига всичко. Преди соца, не знам що някой му викат комунизма, в България никога не е имало комунизъм, преди соца, става един от най-богатите хора в България, доставчик на немската армия на вино. Бил е индустриалец, имал е много бизнеси и съответно комунистите му взимат всичко. И след това започва пак работа в неговото предприятие, където е правил вино. Бил един от най-добрите производители на вина и пак става богат, защото наказаните, нали, и фашисти, и комунисти, всички пият. Всички пият. Всички пият. И човека пак бил е най-добрия специалист, пак става богат. Но той беше изключително трудолюбив, честен. За него всеки говори с суперлативи, така че той ми е. А по бащина линия там не се знае. Там, който е минал през Куба, той не е оставял деца там. Добре, е разкажи ми тази история за баба Карида. Каридат. Каридат. Да, да. Тя за баба Каридат. Ами, тя е била така много интересна жена. Нейната фамилия, те са били негри, роби от, предполагам, от Конго са ги докарали. В Куба викаме или от Конго, или от Бонго, нали, се от някъде си дошъл от там. И нейната пра-пра-баба е била някаква там на, поне това знам от баща ми, на някакъв вожд, дъщеря. Вожд да отива да се бие, брат му остава да отговаря за жените и децата и продава всички на холандските търговци. Аз затова, като се омъжих за втория ми съпруг холандеца, викам, имаш да ми връщаш. Дет си търгува с фамилията. Да. И след това той продава заедно с част от племето. И те като пристигат в Куба, в захарната плантация, племето отказва да се подчинява там на местния директор-управител, само на пра-пра-баба ми. И фактически собственика, той е бил испанец, вижда се принуден да я освободи, да я направи управител на фабриката ли там, където са произвеждали захарна тръстика в Сиенфуегос. И след това жена му като умира, той се жени за нея и после пра-пра-баба ми наследява тази плантация и това е фактически нашето семейно имение в Сиенфуегос в Куба. Все още ли е ваше? Еми не, Фидел ни го взе. Боже, как говориш с имена на такива хора? Еми какви хора? Големи исторически имена? Да, исторически, ама в Куба, както и в България, всички се познаваме, нали? Да, да. И после вече баба ми, тя израства в много добро семейство, получава много добро образование, говорила е френски, свирила е пиано, била е актриса и е била една от първите жени в Куба, които е следвала право. Аз също съм следвала, но не завърших в Софийския университет, просто ми беше интересно. Да. И там се запознава с Фидел.
И той Фидел Кастро. Да, Кастро, да, с да. Кастро. И той почва да ухажва. Обаче сега, извинявай, някаква красавица, нали? Той е бил никъв. Той е бил... Тогава по това време да, си да. Е бил войник. Ами не, той не даже е бил преди войник. Това. Не, не, той е бил от така голямо плантаторско семейство. Баща му е бил богат, той е незаконен син, майка му е била готвачката. И после баща му го признава. Дава му на него и на брат му Ръл, му дава нали, там името си и ги признава. Е, затова ти казвам, че в Куба там е кой с кого, няма никакво значение. Всеки е със всеки. И тя става и любовница на Батиста по това време, който е бил все едно Бойко Борисов сега, нали, такава власт е имал. И Пеевски заедно. Вау! Е, това да, е комбинация. Да. Бойко Борисов и Пеевски. И тя му става любовница и баща ми се ражда от тая връзка. И Фидел, нали, така се е чувствал много пренебрегнат сега някаква там да го отхвърли. Макар, че той тогава е бил никой. Тогава е бил студент, нали, незаконен син на плантатор, който му дава името, получава, нали, благодарение на това добро образование. Жени се за щерката на министъра на вътрешните работи от правителството на дядо ми на Батиста. И там вече почва да прави кариера. Идват му на ум разни глупости, отива в щатите, свързва с ЦРУ. Те почват да го подпомагат да прави опозиция против дядо ми, защото пък дядо ми е отворил врати за американската мафия. Там който иска да пере пари, нали, офшорната зона, да го кажа на разбираем днешен език. Всеки, който иска да пере пари, айде в Куба. И те са си изпрали парите, всичките тия големи хотели, казина, сега дето са в Куба, са си на тия хора. Съответно, на американското правителство това не им е харесвало, нали, откъде на къде те. Место да ги мачкат там и да ги ищават и да ги разкичват, те стават по-богати, защото на 140 км на юг е пералнята. Та, платили са на Фидел, той е завербуван. Това вече не е тайна за никой. И след това той прави един опит за преврат, атакува казармата Мункада с още там няколко негови съмишленици. Съответно ги хващат, фърлят ги в затвора на остров Пинус. И 56-та година или 53-та беше амнистията. Дядо ми ги пуска и той тогава си хваща багажа, заминава за Мексико и там прави един лагер за наемници. И събира 80 души, купуват една таралясница яхта, Грандма, Гранма, както е известна в Куба. Едвам, нали, достигат с нея до Куба. Повече от половината умират, още преди да стигнат до планините. Другите стават партизани и там вече с парите на ЦРУ, с белгийските търговци на оръжие, те успяват за няколко години от 56-та до 59-та да, и с пиара, затова казвам, че пиара е велика сила, с писания Times, отива им, взима интервю, нали, и Фидел излиза на първа да. Корица на голяма снимка. Барбудос им викали брадите с шапките там. И той става вече радиоребелде, нали, като вас някакъв такъв партизански подкаст от планините го излъчват. И почват, нали, въпреки че по времето на дядо ми Куба е била втора по стандарт в цяла Америка, на целия континент. По 19 кг телешко месо се е ядяло на човек. Всеки втори имал телефон, телевизията е втората след американската там. Най-дълга система железници. Въобще стандарт един работник в Куба е получавал повече отколко швейцарец. Говорим за 58-ма. Какъв стандарт са имали? Имали са коли, всичко имало. И той почва, нали, той си е обаятелен. Сега това не може да му се признае. Адвокат, че знае как да ги приказва нещата. И почва Батиста това, проституцията тук. Макар, че те в Куба проститутките, къде професионалистки, къде пожелания, нали? Там си им идва отвътре просто жените. Заплащането е някакъв бонус. Да, сега. Аз няма да позволя кубинската жена да е повече проститутка. Сега не искам да говоря, защото ще ми се обидат някои хора, но всички, всеки, който е бил в Куба, знае какво е положението. Няма какво да замазваме, нали, да говорим глупости. Та, успява да спечелва там народното движение. Прави нещо много важно, като Ленин. Значи Ленин е бил много хитър и той е еврейче.
Той обещава три неща на руснаците и затова успява да победи. Кой е бил той? Никакъв не е бил. Некъв там помещик, нали, от помещико семейство, емигрира в Швейцария и така нататък. Париж. Но той, да, той обещава три неща. Земята на селените, войната да спре и там вече, нали, царя да, да си върви. И Фидел прави също нещо. Обещава Батиста да се махне, обещава земята на селените и че Куба... Значи тогава, 59-та, никой не е говорил за социализъм. Тогава говорят просто да няма корупция, Куба да е независима. Сега независим, колко от България е независима, толкова и Куба е независима. Няма такова нещо. И, но вече, нали, който се занимава с история, той го знае това нещо. До 61-а година той елиминира всичките си конкуренти, Че Гевара, Камило Сиенфуегос и така нататък. И 61-а година отива да говори на асамблеята на ОНЕ в Нью Йорк и Хрушчов му прави предложение, което той не може да откаже. И тогава вече се връща на 1 май и обявява на площада на революцията, ще правим социализъм. И от тогава нещата вече всеки знае как продължават. Добре, ти имаш документи за, за това потекло, примерно, за тая кръвна връзка. Е, какви имаш документи? Цяла Куба го знае това. И все пак чисто говоря като доказателство. Доказателство баща ми той. Той си е знаел. Той даже ми е разправил. Аз съм го разпитвала. Викам, как беше, помниш ли? Той е бил на... Значи той е 41-а. На колко е бил? На 18 години. А той признат ли от баща си? Ами той е имал 17 още незаконни деца. Баща ми е един от тия 17. Има там 4 или 5 официални и 17 незаконни. Баща ми е бил един от незаконните. Сега той официално не е признат, но той се е грижил за него. Уикендите, нали, както сега е модерно да си взимаш детето, разведените родители уикенда, също нещо. Дядо ми го е взимал уикенда и той ми е разправил. Вика, идваше една голяма лимузина, взимаше ма, караха ма в двореца, дет сега е музей на революцията. И вика, с началото не знаех, че е баща ми. Един така много, той е бил голямо конте, дядо ми. Избарвал се така с... Фиенси, нали, с... дето му викаме сега, фиенси туалет и вика цели облечен в бяло, с ленин и такива скъпи дрехи. И много ми се радваше. Той се е грижил, нали, да учи в добро, да получи добро образование. И после Фидел, като спечелва властта, казва на баба ми, нали, те си имали отношения там още преди, ти можеш да напуснеш с дъщерята, която тя е имала от официалния си съпруг, от брака си, обаче баща ми, нали, остава тук в Куба. Той е знал, че е бил незаконен на Батиста, да. И като отмъщение, естествено, баба ми остава. Цялата и фамилия заминават за Майами. Даже имам някакъв братовчет в Буена Виста Сошъл Клуб сега, от тази леля ми, от дъщеря е фактически. Обаче тя остава с баща ми и тогава Фидел го праща в България да учи, да го направи свой кадър. И тук вече се запознават с майка ми. Той става мистър... Българската връзка. Да, мистър Варна, 67-ма година. Така ли? Да, там се запознават. Аз съжалявам, че не съм подготвена. Не знаех, че такива въпроси ще ми задаваш. Имам снимки такива. Може да много ми ги изпратиш? Хубави. Да, ще ги пусна. Мистър Варна. Уау. И там, да, са се запознали. И вече е голяма любов. И като съм се появила аз и са заминали за Сиенфуегос там в имението на баба ми, семейното имение. След това той се мести на работа в Хавана. Беше той тюлен. Значи, като тия... Като тимаджит нашите. Е, такова нещо е бил в Куба. Тренирал е, подготвил е тюнлените. Мен ме водеше като малка с него на спортните лагери. Аз затова от малка съм спортистка и спортна такава натура. Той искал да има момче и ме третираше абсолютно като момче. И само едно дете си ти? Да, да. А той и за неофициални, там в Куба всеки има неофициални такива незаконни деца, за него дори неофициални не знам да е имал. Единствено. Как звучи, всеки има неофициални деца. Еми да, това е Куба. Куба. Там имам приятели. Отивам и гледам някакво дете, дето не го познавам. И викам, какво е това дете? Ми то вика на предната ми жена, от първи брак остана, обаче не е нейно, ма тя много го обичаше и го доведе и то свикна с къщата и след развода вика остана да живее тук с мене.
Ма не, не, те, ако хората си окей с тая, да, да, с тая те, ситуация. В Куба има един лав, нали, не е важно от кого е детето, важно е да расте в къщата ни. Да, нали? Да, да, така че. Всъщност, да. И той после вече 75-та и 6-та година Фидел го праща в Ангола. Благодарение на това, че той знае български, оживява, защото от целия му батальон, там хиляда или колко души са били, той е бил връзка с българските търговци на оръжие, Скинтекс. Те официално, нали, не са могли да ходят там да доставят оръжие, ми под прикритието на търговския българския флот отиват и на устието на река Конго, той отива с лодките, с негрите, товарят оръжието, прикарват го към армията нататък. И там, след като е видял, че му умрял целият батальон, хиляда и колко души, само той и адютанта му оживяват. Всички други, вика, бяха дадени курбан. Той много се разочарова, прибира се в Куба, хвърли си членската карта, че е комунист, нали? Каза, че с тия повече нищо не искал да има общо, защото видял как генералите стават милионери заради тия кървавите диаманти, нали? Затова беше войната там. А пък вика, момчетата ми загинаха и напусна. Всичко напусна и почна нова кариера на 36 години. Учи за оперно пеене. От едната крайност, другата крайност. Да. И стана оперен певец и се влюби в... Та учителката му, тя беше професорка в консерваторията, която преподаваше в дъщеря. Тя беше една много известно, най-доброто колоратурно сопрано в Куба, Естер Гонсалес. Той се влюби в нея, разведаха с майка ми. И така. И? Еми нищо, живяха си. Не, тя почина, жената, Бог да е, просто преди 10-12 години. Не, малко повече, преди 15-16 години почина. А той? А той продължаваше. Той си пее, още е жив на 81 години, тренира още много яко. Направил е клуб на 83 години вече. Направил е клуб на пенсиите там в Хавана и всяка сутрин в морето по 9 км, в океана по 9 км плуват. Поддържате ли контакти? Да. Той е женен сега. Третата му жена е една много известна кубинска журналистка, която пък е била женена за българин. И е живяла 20 години тук, развели се, тя си оставила тук децата. Върнала се в Куба и са се срещнали с баща ми. И любов. Да, и любов. И тя даже ми изпратиха миналата година, или по-миналата още беше ковида, локдауна. И баща ми там с клуба на пенсиите се хвърлят в морето и плуват по 10 км в океана всяка сутрин. И са някакви такива бойни старчета разправят. Аз много добре се чувствам и така нататък. Но това е страхотно. Та, по тяхната телевизия даваха, нали, за него. Той не се предава. Продължава да спортува. Да. И този дух си наследила ти, така ли да разбирам? Еми, нямам избор. И от цялата тази история, която ми разказваш, за мен от учебниците, аз я знам. А ти я знаеш от разказвана в къщи, от поколение на поколение. Да, от семейство. Като част от твоята лична история е тази световна история. Повече ти е помогнала или повече ти е взела? Как мислиш? О, ма как, разбира се. Аз това се карам на дъщеря ми. Тя не оценява. Значи аз като вода и в Куба, в къщи и навсякъде, тях среща тия хора, дето не може друг, той бъбрик си даде, нали, да е в такава среда, тя ги среща като даденост. Да, като част от обикновения живот и тя не го оценява това нещо. Колко е годишна сега? На 21. На 21? Да. Тя пък е птен мешавица, тя пък там баща е швед. Там е съвсем. Ти всъщност графиня Нордел номер 4 те наричат в пресата. А, не го знаех това. Графиня Нордел номер 4. Той графа има пари, угажда си човека. Взима си жени. Ма не ги преживяваш тези неща. И какво да влизаш в нещо, ми не знам, обикновено развода е сътресение по някакъв начин. Еми сътресение, да. Значи, първо, ако има деца, нали, това е голямо сътресение. Второ, икономически си от всякъде, нали. Знаеш как 4 е. Брака имаш ти или колко? Не, моля ти. Извинявай. Се. Извинявай. Да не се обидиш. Два. Имаш два брака. Да, кой беше първият? Аз съм скромна. Ами шведа. Детето, шведа. Да, от което ми е детето. А втория с холандеца.
Да, ти казвам, че ми дължи заради това, че неговите предци са продавали моите предци. Да, но там животът ти е бил много интересен, много луд, много динамичен. Харчила си пари с широки пръсти, реорганизирала си имения. Аз не харча. Не, аз съм, не. Аз правя нещата по възможност без пари, а ако се налага пари, да са чужди. Аз не харча. Срещнах една статия, че си направила ремонт за 1 милион на имението му. Ето е 1 милион, ама на него му излезе 10 хиляди му излезе. Да, бе. Да. Е, как се правят? Как се ловят стрици маймуни? Аде. Това е. С пари всеки може, нали? С пари всеки дай тук да трошим, а я без пари направи. А къде се запознаваш с тези хора? Ми те се запознават с мен. А те се запознават с тебе? Да. Те се запознават. Значи с шведа току-що бяха убили, той е моят първия годеник, той беше пак милионер мексиканец, на Карлос Слим беше, той е собственика на Телмекс, беше съдружник и го убиха човек и аз бях много тъжна. Ти не си била там по време на убийството? Не, аз си бях дошла тук в България да си оправим разни неща и ние се чувахме всеки ден и аз му звъна и гледам, той не ми вдига. Което беше много странно. Вкъщи звъна и вкъщи никой не вдига, на мобилния никой не вдига, в офиса никой не вдига и аз викам край, нещо е станало. Да. И се обаждам на един приятел, викам я отиди до офиса да видиш какво става. Той вика ми затворен. Викам как ще е затворен? Той имаше огромен офис. Еми вика затворен, полиция, нещо вика лошо е станало и ми звъни след половин час. Аз вече си го усещах. И вика ми убили са го. А точно вечерта, значи те го убиват някъде към 2 часа мексиканско време. Ние бяхме 8 часа разлика тогава с България. Значи България 6 часа сутринта. И аз точно тогава тая нощ, без да знам нищо, сънувам, че той идва при мене и вика, айде, вика, трябва да се женим. Викаме, нали, определихме там след 6 месеца да е сега. Не, вика, бързо, защото, вика, са дошли едни хора да ме прибират. И ми дадох още 10 минути, нали, да се оженим и тогава, вика, ще ме вземат. И вика, ма. И се появяват някакви като лесничей в такова едно маслено... Да, в съня ми. Като маслено зелено, двамата. И аз викам, ма вие, какви сте бе? Кой ви упълномощил? А той вика отгоре, имаме, вика, упълномощение, спокойно. Ние сме, вика, тия, които трябва. Да дойдат. Да, и застанахме така двамата, те, нали, прочетоха там нещо, съгласна ли си умъж, съгласен ти, съгласен, да, еми, айде, вика, взимаме. Съня си да. Се оженихте. Да, и го взимат него и си замина. И аз се буждам в 6 часа, ма без да знам нищо, така направо, викам, какво е стана и почвам да звъна. Да видя и той не ми вдига и като пратих там Гермо и викам и убих ли са го. Аз вече разбрах какво е. Той е дошъл и точно после като разпитах как са го убили, точно той след като са го простреляли, точно толкова 10 минути е бил жив и след това е. Те са го вкарали в колата, завлекли са го и са го хвърлили в Наукалпан там, в една индустриална зона. И само не е литрове. Да, но не е било обир, защото той имаше златен Ролекс. Ролекса му е в него. Разчистване на сметки. Ами аз знам какво е, ама сега тук, ако го кажеш, му осъдат. Да. Направих си частно проучване после, защото официалната версия на полицията беше, че гръбеше, ама. Извинявай, Мустанг, такъв спортен, тогава караше. Не е откраднат, намерен, не е захвърлен. Ролекса му седи на ръката, бати кръци. Пари не са изчезнали. Да, какви кръци са това. Може да не са знали стойността на часовника. Представяш ли си? Да, разбрах кой е, но няма как да се докаже. Но нищо, Бог да ги съди. И как излизаш от тая... От тая драма, то си по някакъв излизаш, начин драма. Колко годишна си била тогава? Тогава, значи, 98 на 29 години бях. Еми, какво? Ревеш 3 дни и после слагаш високите токчета, червената рокля и ставаш и тръгваш. Това е. На лов за друг? Не, няма лов. да се чувстваш добре. Просто за да си вдигнеш самочувствието и да разкараш тая... Да. Тъга. И той тогава, точно като се запознахме, нали, аз излизах, ама не бях някаква много такава активна. И с една моя приятелка, манекенка,
И тя имаше там някакво ревю в Истанбул и беше забила някакъв милионер. И вика, айде до вечера сме на парти на яхтата му, на собственика. Викам, ми добре. И отиваме. И аз си седа там, а не, нали, гледам си през водата, пия си там нещо и някакъв господин така на почтенна възраст идва при мен и вика ми, вие как попаднахте тук? Викам, аз съм с собственика, гаджето му, приятелка, нали, аз съм с нея. Той така ли? Ми, кой е собственика? И аз му покажам там един висок швец с брада. И той падна на Сахили, вика ми, той вика ми, слуга, аз съм собственик. И аз тогава вика, що така не общуваш, аз му разправям. Той вика ми, ще оправи ли настроението да идем до Монте Карло? Викам, ще ми го оправи. И отидохме, много хубаво си поживяхме. Няколко месеца така се разкарвахме. Генуа, Монте Карло, много ми се оправи настроението. И той ми предложи брак. И вика ми, той, оня, нали, който ми беше писано, умря, що па не. И насрочваме, нали, сватба, всичко. Аз съм месец в Швеция и след 3 седмици, в 6 часа сутринта пак, се звъни на вратата, данъчните и икономическа полиция. Моя граф имал банка, която продал, скрил данъците. А сега? Да, и го затворих. И аз седа... Уж са жени. И викаш, аз ли съм виновна? Да, какво? Не, не, никога не се. Как аз съм виновна? Аз ли ги привличам? И какво се оказва, че освен, че и данъчните, и жена му, че бил женен човек. Да. След колко време го разбираш това? Еми, като съм места в Швеция, там след 3 седмици данъчните като го прибраха и те ми разправят, нали? Що той си имаше градски апартамент, къде живеехме ние. Да. Аз си имал и къща там, имението, където е семейството. И той ме излъга, че бил женен 2 пъти и разведен с 3 деца. Оказа се женен 3 пъти, не разведен с 6 деца. Ай! Да. И те го затвориха, блокираха сметки, всичко взеха, коли, там дойдоха в къщата, почваха да описват вещи. А защо градски апартамент? Да отиват във вилата? Те и там. Всичко. Той имаше остров, яхта, всичко. Всичко взеха. Там не са като нашите данъчни. Там, знаеш, да, как пипат. Там гестапо ряпа да еде. Там децата не ги плашат с Кумчо Вълчо, а с данъчните. Изяш си всичко, че ще дойде ще данъчните. Данъчните. И аз направо всичко. Ни яхта, ни остров, нищо. И госпожата ми звъни в 4 след обед и вика, изчезвай, той апартамент е мой, ти си никоя. И аз тогава се пробуди в мене, нали, кубинската жилка. Викам, а няма. Той ме направи на луда тук, аз съм места и сега някакви данъчни и някаква жена си гледате работата и почнах борба. И като излезе от затвора, викам, никакви такива. Нали, аз го изкарах, взех му най-добрия адвокат там, един еврейн. И викам, никакви такива. Обещал си, викам, сега, развеждаш се, жениш се и оправиш данъчните бакии. И за 2 години той е план, който му го бях поставила, нали, той го изпълни. И тогава той, понеже делото му се точи много време, 5 години, нямаше право да извършва икономическа дейност и поех управлението на всички бизнеси. Аз спасих всичко, успяхме да върнем всичко, преборихме се. И така не вървяха добре нещата, защото първо той 25 години по-голям от мене, второ, нали, швед, трето, лъжите там, като се натрупах, аз му пилех всеки ден, четвърто, изневаряваше маса, пето, там всички бивши деца и такова, може си представиш аз какво, да, бях и аз сама, абсолютно сама. И так му си мислих вече да се развеждам и пък забременях, аз още не очаквах да забременея. И викам, айде, правимете християнин, покръстихме го, направихме го християнин и се оженихме в църквата. И така добре вървяха нещата. После 2008 аз пък му изневарих, той пък му улепи. И така и се разведохме. Хванате? Да. Ме, аз щастлива, аз се връщам къщи. Щастлива той. Ти на челото пише. Ти вика, защо си толкова щастлива? А? Той веднага по това, защото аз преди бях се в лошо настроение. Ние последните 3 години нямахме никакъв интимен живот. И изведнъж аз се връщам и супер щастлива. Да, хила, за не ми пука той, че мърмори, че е в гадно настроение. Викам, добре. И той стана подозрителен. И бях дала на детето ми лаптопа да гледа там едно детско филмче на DVD. Той придърпал лаптопа, влезнал ми в имейла и всичко видял.
И беше много гнусен, много гаден развод, нали? С класика, семейства... Гледал ли си е войната на семейство Роуз? Да, на семейство Роуз. Нещо е такова беше. Да, да. С всички мръсоти, включително ме обвини, че съм отвлякла детето по Хагската конвенция. Помниш ли имаше едни полячета преди няколко години? Да. Същия номер ми го спретна и той. Ние сме тук с детето, при положение, че той с неговата любовница нигерийка в Лондон от 8 месеца примерно. И аз си фанах детето и си дойдох в България. И той ми праща сутринта в 6 часа полиция да взима да детето. Да. Е, слава Богу, преборихме се. Много добър адвокат имах. Преборихме се. Аз доказах, нали, че той фактически е напуснал семейството, че не се е грижил. И така. И си го отгледах. После се запознах с холандеца. Той пак и той така на... Петия час след като се запознахме, ми предложи брак. Викам, па то кой... И на него му бях четвърта. Викам, то кой ли не е бил женен за тебе? Та що и не е, и аз. О, Боже. Обаче вече не знаех симптомите, нали, на нещастния брак. С него изкарахме една година. Като видях, че не тръгват нещата, и викам, няма какво да си губа времето. И 2017-та се разведохме, взех си детенцито, отидох в Хага. Намерих си работа, започнах да работя, купих си къща на плажа и така, гледаме си живота и това е. А къде живееш през повечето време сега? Ами, в Хага съм често, тук в България. Когато беше COVID, да бях там, ни затвориха много гадно в Хага. Направо там беше военно положение, фашистски режим. Повече от двама души не можеш да каниш в къщи. След 8 часа не можеш да излизаш. Въобще е ужас беше. И вие тогава успяхте да се преберете в България? Не, тя дъщеря ми учиш там вече в колеж, нали, нямаше как, но аз отидох при гаджето ми, той грък, тук в един остров, Кефалония живеше, и 2 години живях при него в Кефалония, така че... А там ограничения такива? Не, той всички братовчеди там на острова, всеки се познава. Добре, да, аз сега един въпрос си задавам. Какво не им харесваш на българите? Що да не ги харесвам? Ами до сега за българи не си ми разказала нещо. Еми, не са ми предлагали българи. А, не са ти предлагали или не са достатъчно богати? Не. Какво богати парите? Аз съм си ги изкарала. На мен нито един от съпрузите не ми е дал една сотинка. Напротив, първия ми взе половината, защото той беше, нали, банкротирал заради данъчните. Взе ми половината от това, което аз бях направила, защото нямахме брачен договор. И от това, което аз спечелих, докато живеехме заедно, той ми взе половината. Въпреки, че е толкова, нямаше негов. Взе ми половината. А пък с холандеца, той ми беше направил железен предбрачен договор. Той е бракоразводния ми адвокат. Вика, бе, какво е това? Вика, договор за брак или за робство? Вика, как си могла да го подпишеш? Да. Холандките, те, ако нямат интерес, едно кафе няма да ти направят. Затова нито един от мъжете не ми е дал. Напротив, взимали са от мене, но не са ми давали. Да. А българи не ми е предлагал. Не знам, плаша ли ги. Чак пък да ги плашиш. Той българин, между другото, си има своите характерни, типични черти. Даже някъде бях срещнала една много интересна твоя трактовка на това българския мъж така от ли? До Байганю. Не си го спомням. Добре, каква е твоята трактовка за съвременния български мъж? Имаш ли някакво наблюдение? Еми, значи аз българския мъж го разделям на той, който е роден до 79-80-та и след, нали, говориме за по времето на соца, който да помни там, много, що горе. Много да. Интересно. И да, след, слушам те. Защото са два различни свята. Абсолютни да, типове. Значи, предния, който е по времето на соца, той така, абе не е лош, не е нещо чудеса от храброст, нали, но не е и лош. Тия специално, дето се имат за интелигенцията, нали, култур трегерите, дето им викахме едно време.
Те са или много бизнес ориентирани, или пък някакви такива, дет не стават за нищо, но не е лош. Няма, лошо няма там. Има си косури, да. Но повече. Сега говорим за тия след 80-та година, нали, дет са родени. Те са или нацепените батки там с униформите, с хюмнетката, татусите. Или бананката. Да, и с... Късите дънки. Да, и с чехли. Две крачета там. Значи той нацепен, тук направил маса, мускули, долу две. Защо не тренират пръстците тия хора, бе? Не съм виждала един от тия, нали? Или хипстърчетата. Да. Нали, хипстърчетата, то напушено, не знае на кой свят се намира. Там, все му е тая. Да, там нямам работа сега. И с нацепените батки, с мутрите, па те измряха. Тия качествените дет ставаха, нали? Аз много ги харесвах. Имах разни гаджета едно време, ма те ги изпребиха или умряха хората. Аз стигам до заключението, че Степен много опасно да се забърква мъж. Съдбата му е... Няма, вече съм безопасна. Вече казах не, обърнах се към Бога, разкаях се, повече никакви извън брачни отношения, бракове повече не искам да имам. Там това е затворена страница, изповядала съм го, разкаяла съм се, опростено ми е край. Кръс. Добре, де, преди да започнем този новия ти период, който може би ще е по-скучен, разкажи ми, имаш една история в Съединените американски щати, линейка, патрулка, CNN. А не, това е в Куба. В Куба ли е? Да, в Куба. Значи в Куба катастрофа на централния площад Малекона. Това е 4 септември, що помня, защото беше рождения ден на баща ми тогава. 94-та година и излизаме аз с трите ми и братовчет ми да празнуваме. И сина на министърката на здравеопазването на Куба, който такъв келеш може си представиш, нали, богаташко синче такова. И аз съм с рентакар Hyundai. Излизаме от бодегита Дел Медио, там бехме, аз бех на 18 мохито, нещо страхотно. И тръгваме по Малекона, това е крайбрежната улица. И те в 3 часа сутринта чакат мареята, как се казва на български, това, когато се променя нивото на океана и теченията почват, прилива. Прилива, да. Да. И чакат и пускат ни салове и бягат за щатите. И ние почнахме, нали, аз намалям и почваме да гледаме и навлизаме в един завод и това пешлемето на министърката синчето, ма той пиян, залян като такова. Абе ти вика, що не смениш скоростя? Това е автоматик, той е свикнал с ладата на майка си. И ми фаща лоста и ми сменя скоростта. Ай. И аз в момента, в който свалям поглед, навлизам в завоя, срещу мен е линейка, блъскаме съчелно, отзад патрулката, дето ескортира, блъскаме нея и всичко избухва. И всичко живо ранено, на мене нищо ми няма. И аз седа така, а то негърския квартал там, гето. Значи там направиш ли катастрофа, разкостват се за минута. Веднага негрите идват и почват да крадат и всичко. А свалят от колата, да, каквото да, намерят. Да, от тебе, от колата, от всичко. Обаче, понеже избухнахме и нас това ни спаси, нали? Те не дойдоха. Те веднага избягаха. Така и седат на 20 метра отстрани. И аз само си спомням, че седа така на тротуара и съм се хванала за главата и питам братчет ми. Викам, братчет, добре ли съм? Защото не усещам никаква болка. Сестрите ми ранени. Това пешлемето министърското синче с потрошен нос и ребра. На братовчета и на мен нищо ни няма. И аз го питам, братчет, добре ли си? Той ми как вика? А аз чупа с глава предното стъкло и тук цялата бяга в кръв и стъкло. Значи до година след това си вадех стъкла от тук от такова. Да. И той вика ми, така не искаше да му оплаши. Малко вика кръв, аз после като се видях болницата, щях да падна. И дойдоха веднага линейки, разхвърляха ни по различни болници и сега знам 18 мохито. И отивам в банята, ще ми взимат кръвна проба. И питам, той министерския син веднага, нали, проплака на майка му. Майка му пристигна, доведе адвокати и викам, добре, сега ако не дам кръвна проба, какво става? Викам, много зле, по-добре дай. А пък ние, вика, ще оправим после, нали, резултата, но трябва да дадеш. И аз отивам в туалетната и почвам се моля, Господи, моля те, а ако този път това ме... Повече никога няма да пия и да карам. И от тогава си сдържам. И половин чаша бира, нали, това, което е разрешено по закон, аз не го правя от тогава. И ми взеха кръв
И не се наложи да подменяме нищо. Кръвната проба – нула. Е, как така? А кажи ми. Това е Божие чудо. Как така? При 18 мухито не съм яла нищо, само цяла вечер пием като смоци там с министерския син. Може някой да го е сменил? Нищо не е сменено. Пред мене беше. Ние го чакахме, нали, да го смениме като излезе. Или щупен уред? Не. Чакахме го да го смениме като излезе. Нула. Това е абсолютна загадка. И водят ма... тогава тия CNN снимаха, нали, как бягат кубинците. И ви сте им поднесли на тексия катастрофа. И тогава правиха терористични актове. За това не се говори никъде, нали. Те кубинците го пазиха в тайна, както в Москва 80-те години, нали, имало много такива терористични актове. И ти изведнъж CNN, както снимат и гледат някакъв буф, някакъв взрив. И веднага с камерите. Те помислиха, че е терористичен акт. Аз се запознах с тях. И те викат, а като пристигна полицията, те въобще не бяха в час, гледат нещо, избухват, гледат CNN и помислиха, че сме терористи. И мен ме водят не в ареста на трафик полицията, ами на политическите. На CNN ДБО, които се намират. Там е опасното. Там е все едно на Гешев квартирата преди 9 септември, нали, там да те водят. Или СС гестапото там, е там да те заведат. И аз влизам, братко, и гледам някакви чудеси и ще ме разпитва следовател, дед майка му рускиня, баща му кубинец, нали? Един русичък, такъв синичи очички, нали? И аз с някаква гърла там влизам, нали? Нищо, че, нали, кървясала и такова. И той вика, спокойно, вика, това тук, вика, теб не те засяга, вика, станала е грешка, вика. Спокойно, вика, ще те поразпитаме малко и ще пуснеме. И ма държаха там 5-6 часа. И пристигна адвоката, нали, топ адвоката, там кубинския Менко Менков. И сега той вика, айде, вика, пускайте под домашен арест. И домашен къде? В най-скъпия хотел Национал 5 звезди, където е, там ме затвориха. На разноски на държавата? Не стана много ясно. Мачи, но куче влачи. На нечи разноски. Да, куче влачи беше малко. И сега въпросът беше братовчеда как да го... Той беше дошъл, нали, да се види с сестрите ми и с баща ми, как сега да го пратя в България, защото и той там е следствен. Извъна на Аерофлот, нали, нашите хора от КГБ, те там железни. Викам, трябва да измъкнем един човек за България. Вика, няма проблеми. И шефа на охраната на хотела, станахме приятели. Викам, ай сега домашен арест. Викам, ай ходим до вечера да кофеем на купон. Той вика, добре. И се разбираме, нали? О, Боже мой! Полета беше в 11 през нощта на Аерофлот и се разбираме с шефа на охраната. Аз в 9 отиваме вечерям и после шефа на охраната на хотела. На хотела. Той беше отговорен за мене, нали, да се спазва това, защото нямаше гривни, както сега. Да. И той трябва да следи аз да не напускам зоната на хотела и с него отиваме да пируваме. И се прибираме в колко беше, значи 11 беше полет и аз гледам 12, викам, аха, ай се прибираме. И в 12, като се прибирам и гледам братовчет ми отпред на басейна там. И викам, какво правиш? Той вика, ми имаше отмяна на полета. И отивам пак при шефа на охрана, викам, бе, много е рано, викам, се прибираме. Дай, викам, да ходим, да. И отиваме. И втори опит. И в 3 часа вече так му тръгваме и гледам братовчеда само в една кола. Те бяха изпратили от Аерофлот, нали, една кола да го вземе. И само така си махнахме, така, без да... Инкогнито. Да, инкогнито. И той като замина и аз изчаках. И след няколко часа, като пристигна в Москва, ми звън... Не, те първо кацаха в Канада, там правиха престой, като ми звънна оттам и се успокоих, викам, о. И на другия ден отиваме при... То беше рентакар. При тия, които... с компанията, нали? И те ми предявяват иск за 19 хиляди там, или 20 хиляди долара, може си представиш. За катастрофата? Да, за колата. Викам, че тя си има застраховка, какви сте. Освен това, една скапа на Тойота не струва, нали, 20 хиляди. Най-много 5-6, 94-та година, говорим, да е струвало. Обаче те гледат да те издуят. Но имаше нещо друго. Аз тогава, знаеш, в България всеки си караше и си правиш каквото си искаше 94-та година. Аз карах без книжка. Да. И нямам книжка. И рентакара беше на името на братовчет ми.
обаче той имаше книжка, нали? Той примерен, той адвокат, всичко по закон както е. Обаче, като взимахме рентакар и аз седнах на бюрото на тоя, дето ми даваше рентакар, ха-ха-ха, хи-хи-хи, и он, като ми даде документите, данните на братовчет ми, обаче аз го подписах. И отиваме при тия, с мой адвокат, при тия рентакара, и те го питат, те викат, че платиш ли? Викам, не. Що, вика? Той, вика, подпис твой ли? Викам, да, мое. Името? Ама името, викам, аз не съм еди кой си. Та история има давност, нали? Има, да, 10 години. Да. Значи минали са? Да, минали са. 94-та година. Признаваш престъпление? Да, да, да. Не, не е престъпление. Престъплението е за... Ти си подписала умишлено? Не, аз съм подписала, той е вкарал данните на братовчет ми. А ти си го разсеяла? Да, да, да. И негова си е на то, който ми е направил договора. Негова да. Е вината. И те се усещат... И ти с унея кадрици, пъркащите да. Мигли, ти нарочно си го разсеяла. И те се усетиха тогава и побесняха. Има... Дадоха ме на съд, обаче пък той адвоката ми, тая съдиката му беше ученичка и тя го пита, вика, какво искаш да я правим? Той вика административно наказание. Значи, като... Глоба, 300 песо ми таковаха и това беше. Аз като ти слушам историите, ти знаеш, че активни, актуални български мутри от 90-те не мога да ги разкажа ти половината. И после... Говоря по, нали, вау, ефект. И аз се усещам, че това беше серия от катастрофи, в които само аз оставам жива. Тоест невредима, нали? Да. Всичко друго. Не са умирали хора, но се потрошват да. Там нос, кой ребро, кой това, онова. И аз си викам, Боже, това е нещо, някакъв знак от Бога е. И тогава, като стана тая катастрофа, викам, отивам при Леля Ванга да ми каже какво е това. И фащам самолета, пак Аерофлот, нали? 36 часа полет, пристигам тук посред нощите, карам цяла нощ. Тя на рупите приемаше тогава, спеше в Петрич. И пристигам точно там пред къщичката и няма никой. И лягам да спа и се събуждам 9 часа и гледам народ, 2000 души, нещо страшно. И нея карат с една кола от Петрич. И тя приемаше там в градинката, в двора. И отивам при охраната и викам, каква е схемата, как може? А, вика, забрави, тук се записваш сега, след една година ти идва реда. Викам, виж какво? Аз съм дошла от другия край на света, нали, от Мексико. Няма да идвам след една година. Дай ми, викам, сега му вкарай. Той, викам, и знаеш, че има заповед за чужденци, минават без ред. И викам, ети $100, пиши ме като чужденка, нали, му давам чуждия ми паспорт и той ме впише. И преди мене беха едни семейства от Югославия, детето им тогава, нали, беше войната. Беше изчезнало и те идваха да питат какво става. И аз влизам така наперена. Тя седеше така в градинката и пресичам по диагонал. Още преди да съм стигнала до средата и тя като се развика. Кой е пусна тая жена тук? Тя е без ред. Как може? Или Ильичо ще щупа главата. Вика, как и Йония търчи охраната. Вика, ма Лелю Ванге, тя тогава събираше пари за църквата в рупите, де строеше. Ма тя, вика, даде $100. И тя не знае жената. Ми, кой вика това $100? Ми, там примерно 30 000 лева ли колко бяха по това време. И вика, ми, еди колко си хиляди лева. И тя тогава така, добре, вика, сядай. И нали иска захар да спиш. И аз понеже знаех, че иска, и в самолета от тия захарчетата, дето за кафето. И аз си ги сложих под възглавницата. И там, дето съм спала в самолета и в колата, и дам захарта. И тя само взе пликчето, разкъса го, като го отвори. И изведнъж как седеш срещу мене. Е така с очите си. Отвори и ме гледа. Едни ясно сини очи. И почна. Так, так, так. Всичките ми грехове. Всички прегрешения. Всичко. Абе, все едно книга. И аз седа и рева. И тя вика, правилно, вика, си разбрала, че това ти е съобщение от Бога. Правилно си разбрала, че ако не се поправиш, вика, ще завършиш много зле. И вика, ти си мисли, аз вече съм се захлупила така и рева. Тя вика, спокойно, бай, спокойно, вика, ти ще се оправиш, вика, айде, вика, няма да плачеш. И друг път, вика, като искаш да идваш при мен, няма, вика, да даваш подкупи, ще дойдеш, вика, като приятел. И ми каза, вика, сега за тая катастрофа, на Свети Георги, вика, един курбан, първия, вика, при мен ще го направиш. И аз бях забравила. И изведнъж, както там си бях в Мексико при моя, 95-та се сещам,
че трябва да го направя на 6 май. Фащам самолета, пак идвам, пак така пътувам 36 часа и пристигам и тя си почиваше тогава спеше и тая жена, мисля, че Леля Витка и беше името, дет се грижеше за нея. Вика, айде бе, момиче, от сутринта, вика, Леля Ванга говори за тебе, че ще идваш, вика, що толкова се бавиш? И, феномен е тази. Да, и ми каза, вика, върви там, приеди кой си овчар, ще искаш, вика, да ти даде едно черно агне с едно бяло петно тук, да го заколи, да го правиш, да го дойдеш. И тя имаше една голяма пеш отзад, зад къщичката. И вика, ти ще си го опечеш, ще го наготвиш. Тя, Леля Ванга, не ядеше месо, само глава, агнешка, нали, и то да е печено на камък, на каменна пеш. И аз тогава приготвих агнето. Тя като се събуди, дадох и го. Бях и донесла подаръци. Тя много обичаше парфюми, френски парфюми и кукли. Много ги харесваше. Аз си бях купила от Мексико разни кукли, парфюми и дадох. И тя, жената, хапна си там и после си отиде. И така, после няколко пъти пак съм ходила при нея. А нещо пророкувала ли ти е друго? Всичко, всичко. Каквото ми каза, всичко едно към едно. Всичко. И но за тя миналото, и вече да, от, да, за бъдещето. Да, като... да. Но тя ми каза, вика, значи от нея разбрах, че бъдещето не е предначертано. Ние имаме избор. Значи, ако в даден момент ние не се покаем, Бог може да се смели, нали, да ни промени съдбата. Да не е това, което ни е предначертано. Предначертано в кавички. И тя тогава, още тогава, първия път, като отидох септември 94-та, ми каза, вика, ако не се промениш, твой път е до тук. И тя ме накара да чета Библията, тя ме накара да почна да се моля, въпреки, нали, че църквата официално пък не я признава, защото тя там са с други сили. Но става въпрос, че аз това не го оспорвам, нали, зачитам това, което църквата казва за нея, но не мога да изкрия, че това е истината. Тя беше причината аз да почна да чета, да постепенно, нали, да се моля и да си търсиш пътя към Бог. То това е процес, то това не е, нали... При някой става и от днес за утре, но при някой е процес. При мен е си вектор е. Не е, нали, някаква дестинация, дето трябва да я стигнеш, а си е насок. А също вярвам, че съдбата ни се кове сега. Сега, тръгваш, да. Имаш възможност, да, обаче да се отклониш. То е един път с пресечки, с нови възможности, с отворени път без изход. Ма той в Библията, не си ли спомниш, не знам ако си я чела там Стария Завет, Бог много се ядосал там на някакъв град-държава и праща той пророк Йон. Он е път друг, нали, не ще да ходи. И тогава дето накарва кита да го глътне, нали, спомниш? Да. И той в 3 дни лежи в стомаха му и после излиза и ги предупреждава, тия и опичайте си акъла. И те тогава разбират това послание. 9 дни царя казва, нали, всеобщ траур. Всеки, нали, слага вехтите дрехи, пост, молитви, плач. И тогава Бог се смилява, им променя съдбата, им дава там още колко години да продължат. Е, също да. Стана с избирането на патриарх Даниил. Ние бяхме тръгнали по пътя на Вартоломей. Какво прави Вартоломей в България? Той си е абсолютно открито за икуменизъм. Той си е за уния с католиците. Той е човек доказан, който е, има много малко общо. Първо, че се измислил такъв сан, нали, вселенски патриарх няма. Второ, той е агент на американци. Той е човек на службите. Какво? Окей, може да се е покаял, нали, ние не сме Бог да го съдим, но в край на краищата българската църква автокефална. Автономна, каква работа имаше той тук на погребението на патриарха да го оскверни, да така да маха с пръс и да се кара. Що не сме ходили на събора в Крит и така нататък. Значи това са много такива важни неща и нещата бяха тръгнали да се избере патриарх, който да клони нататък. И ние всички имаше призив да се молим всяка вечер молебния канон към Света Богородица и ето Бог се смили дадени патриарх Даниил. Значи съдбата може да се промени. Ако човек се осъзнае, ако се разкае, Бог винаги ти прощава. Бог няма ти каже, нали, ама аз ще проста 1, 2, 3 пъти, айде после чао, върви се пържи там в ада. Не. Докато види, че ти се разкаиваш, че ти искаш да се промениш, той никога няма да те отблъсне. Така че ние сами си, не можем да избереме в какво семейство сме се родили, не можем да избереме дали сме бели, черни, богати или това, но можем да избереме какви да бъдем.
Сменяме рязко темата сега. Да. Отиваме в друга посока. Познаваш създателя на Big Brother, Джони Демол. Е, познавам. Лично не го познавам. Бившия ми, холандския, неговия кумец и съдружник, беше съдружник с Джони Демол. Те правиха разни такива формати заедно. И аз като се преместих в Холандия, имах идеята да направя... Той бившия ми имаше една фабрика, която я отдаваше под наем. И ако не се бяхме развели, планът беше да използвам тия негови халета, да ги направя на студия и да почнем да взимаме актьори тук от България и там да записваме като латино сериалите, нали? Да, да, върви на Изаура, нали? Да, на кило. Да. Реклами е такива неща, заедно с той е съдружника на Джони Демол, така че непряко да. Непряко бях в контакт с него и после имах един приятел, пак холандец. Той също пък, неговия най-добър приятел беше в този бизнес, той пък продуцираше певци, оперни звезди, такива, и покрай него пак имахме контакти. Той е много активен, той е империя, при него е телевизия, медии, вестници, нали, като и Дилян Пеевски и майка му, нали, холандския вариант. Какви сравнения правиш днес? Добре, да обясня на хората по-разбираемо. Какво мислиш за Big Brother? Този сегашния сезон или? И за сегашния, и за преди това. Значи това само болен холандски мозък може да го измисли. Big Brother. Да, това е отврат. Това е, въпреки че съм била участник, аз точно и затова имам право така да говоря, да, защото, нали, ги знам нещата и отвътре. Да. Това само болен холандски мозък може да го измисли това нещо. Това е отврат. Това е гавра. Гавра с всичко. Ма хората доброволно подписват и влизат. Подписват, като ти плащат, че подпишеш. Как? Как? Ще подпишеш? Ти да не... Аз влезнах по няколко причини. Нали? Първата, няма да скривам, си беше финансова. Но втората ми беше интересно, защото аз пък много ги съдех, много ги плюех отвънка. И викам, да, сега, аз като се вода, нали, такава голяма съдийка, дай па да влезем вътре, да видим от другата страна, да влезем малко в обувките. Аз така винаги, като както сега, нали, говорих преди, много съдех дебелите хора, сега влезнах в техните дрехи. Тогава заради това до някъде влезнах, да видя как е от другата страна, и това точно ми още повече ми допринесе, че това е най-гнусния, най-отвратителното нещо, което може да се измисли в шоу-бизнеса. Първо, това е се носи в затвор. Ти нямаш право нито да четеш, аз си бях занесла Библията, молитвеника, нищо не ми се даде, нищо. Второ, ти си като точно като затворник. Когато ти кажат, се разхождат, когато не ти кажат. Мен най-много ме убиваше бездействието, защото там снимахме 2 дни, максимум 3 в седмицата, и другото време всичко живо леж. Въпреки, нали, че казваха, че сме затворени, на котсто го пускаха, защото то си имаше участие. Повечето бяха на някакви субстанции и на алкохол. Аз много мразя да гледам хора или да общувам с хора, които нямат контрол върху себе си, които се напиват, които се другират, и там да ти кажат, 90% бяха такива. Некви па други беха повярвали си, като тая гущерицата, дето и бяха платили па на нея да участи. Она до вчера яла в там търговище ли, откъде беше, на някакъв вестник, и сега изведнъж дошла тук, гонзовица е опънала и станала някаква дама в обществото, и гущера платил там да влезне, нали? Си беше повярвала тотално. Това хора да влизат вътре за хъжаева тапа, лудата кукото, у нас стане сутрин, защото аз ставах първо от всички, тя втора след мене. И застане пред някоя камера и почне се чекни там да се лентри и да си говори сама и да говори на чорапките. Тя друго не може да измисли, за да привлече, нали, вниманието и аудиторията, и за да печели екранно време, някакви такива руски пляски от 60-те години да се чекне там и да пред камерите. Аз много се подигравах с нея. Не знам, защото не съм гледала как са ме представили, какво не го съм... гледа след това, не, участието не, си. Не съм гледала една сцена. И на детето забраних да гледам, и на близките ми казах да не гледат и да не коментират, ако гледат с мене. Пред теб. Да. Нищо не съм гледала, но аз си правих големи базици с нея.
Да, да, ти се беше откроила, доколкото така връщам времето и си спомням не като знам как съм ярка личност. Не знам. И аз го приех като затвор. Викам, какво правиш затвор? Тренираш, нали? Като съм гледала по американските филми, уния всички блъскат. И то добре, че имаше там фитнес. Значи, примерно, аз ставах сутрин най-рано. Там нямаш часовник. Да, не знаеш колко е часа. Обаче аз бях изхитрила. Знаех, че лайфа е в петък в 8:30 вечер. Ники Кънчев, нали, ти се включваше тогава. И на фурната, защото аз задържах готвенето, на часовника бях сложила, ама не 8:30, защото щяха да разберат. Те не изкарваха там веднъж седмицата да почистват. Да. Викам, те като влядат, че разберат, че съм на гласа. Бях го нагласила примерно 2:45. И само аз знаех формулата, колко да прибавя или да извада, за да ти кажа точно колко е часа. И за да не ми го променят часа, бях препрограмирала фурната на шведски. Така че трябваше да докарат някой със шведски, за да... Да. И де факто аз през цялото време, само всеки, който иска да знае колко часа ме пита, аз излизах навънка, правих се на интереса, гледах слънцето, влизах и вътре, казваше. Поглеждах леко фурната, им казвам точно до минута. И не те хванаха? Не ме хванах. До края не ме хванах. Същия номер в Мастершеф го правих. Значи, още първия ден, като отидохме, и те там в гримьорната гледах фризьорките и гримьорките, че си пуснали на телевизора вътре. Не, вътре в студиото, камерите. Да гледат кога, нали, да ни приготвят, да ни пускат. И после го изключиха. И като почнахме Мастершефа, никой не се сети да махне от гримьорните тия телевизори. И аз само дебнах, кога всички, нали, обедната почивка се изнесат на някъде, включвах телевизор и гледах какво зареждах, каква задача ще ни дадат, защото те, нали, ни гонят. И аз винаги знаех. И като свърши, отидох и им го казах. Викаме, това ви е слабото място, нали? На тия от организаторите. Викам, управете си го. Викам, аз всеки ден, викам, ви гледах там какво зареждахте и какво правихте. И те всички се чудиха, що бях подготвена. Нали? И аз отивам и си търся в интернет рецептичка. Знам, че са ни такива продуктите, нали? Те ти дават там 3 минути да мислиш, да правиш стратегия. Аз си знаех вече, бях си направила стратегията в главата, всичко си бях измислила. Да. Хитряга си ти. Добре, да виж сега в какъв казус ще те поставя. По принцип, ти си наблюдателна жена, умна си, имаш известна хитрост, която успяваш да използваш и да си изпечелиш някаква добавена стойност за теб. Системата го позволява и ти намираш тази ниша. Оправдаваш ли го обаче това или не? Какъв смисъл? Системата има пропуски, дупки. Ти ги виждаш, възползваш се от тях. Да речем нашата държава, в законодателството има пропуски. Дали умишлено сложени или не, вече е отделна тема. Съответно, различни държавни лица виждат тези пропуски, възползват се от тях и трупат облаги. Значи сега, първо, аз като вида проблем, за мен най-готиното е да намеря решение. И колкото проблема е по-заплетен, толкова ми е по-готино да намеря решение. Независимо дали ще, както ти казваш, с хитрост, с опит, чрез законодателни врътки или така нататък. Тоест, това е начин да оцелееш и не, да разрешиш дадена ситуация. За мен е голямо удоволствие. Примерно, казваш ми, трябва да построим сега, както ти ми кажеш, ремонт за 1 000 000 без пари. Айде, реши ми го този казус. И за мен това е супер удоволствие да почна да търся начини как да ти направя този ремонт за без пари. Сега, дали да се възползвам, ако въпросът беше допреди няколко години, да, няма, нали, там замислене. Сега обаче, понеже знам, че поне веднъж в седмицата отивам в църквата и трябва да изповядам, и там вече може да е законно, но да не е морално. Може да е окей, но да не е етично. И тогава вече аз си задавам въпроса, а пред Бога, дали Бог като умра няма да ме пита, абе ти там онова така и така, ама то беше законно. Да, ама ти знаеш много добре, че, нали, може да е било законно, но не е. Ето виж, при тебе е трансформация. Да, и се възпирам. А при мен е възпитание от как съм се родила. Да си имам тази морална бариера. И днес си задавам аз пък съвсем друг въпрос. Тази морална бариера не е ли пък пречка не, защо за много да е пречка? Други защо възможности? Да е не. Значи ти
Той Бог какво ни казва? Да следваме неговите заповеди. В момента, в който, примерно, ти сама си поставиш ограничение и казваш, аз мога да мина от тук, нали, това закона ми го позволява, но Бог казва, не дей да го правиш. Аз и останам тук и Бог ще ми даде някакъв начин, може би ще ми покаже отгоре как да мина, без да нарушавам етиката и морала. Значи, много е важно не само той за какво в Библията е казано, нали, да не пролюбодействаш, но е казано дори само ако видиш някой и си го пожелаеш в мисълта, нали, това не е незаконно, ти не си направил нищо лошо, но самото пожелание вече ти престъпваш Божията заповед. И Бог не ни е дал тия заповеди така, защото е някакъв садист, нали, иска да ни ограничава. Той го прави за наше добро. И ти, ако го разбереш това нещо и кажеш, ето сега много ми харесва тоя мъж, няма, въпреки че мъжа ми е изневерявал хиляди пъти и аз имам пълното право и аз, нали, да съм човек и аз да съм щастлива, както аз постъпих, дето ти казвам, че той му улепи. Значи, ако тогава аз бях си наложила някаква дисциплина и се придържах, въпреки че ми беше писнало от неговите изневери, и казвам, окей, той добре си има любовница и аз си хвана, нали, любовник. Ами чакай, къде отива това дете после? Единият там, другият там. Значи, ако ти в този момент се възпреш, въпреки че закона не ти го забранява това и въпреки че може би хиляди хора ще са на твоя страна, ще ме оправдаят, но ето какви са последствията. Значи, за това Бог не ни ги е дал тия закони за е така. Просто той ни ги е дал за наше добро. И за това, когато ти казваш, нали, си в ситуация, дет може да са някакъв бенефициент, да имаш някаква полза, И няма да има последствия никакви, но ти знаеш, че това е против Божиите закони, тогава вече трябва да се спреш. Да. И аз само като си помисля сега, например, сега това да го направя, в събота като ходя да се изповядвам и пак едно и също, и пак едно и също, и мен ме е срам през свещеника, защото горкия човек слуша ни същи глупости, нали, и простоти, дето ги върта и ги дъвча от не знам колко дни с този гръка, като живеехме, ние нямахме брак. И това е грях, нали, да живееш. Въпреки че в днешно време не... законно ли е, законно ли е? Даже повече от законно. Тета карат те да не се жениш. Всъщност да, сега да. Е много по-лесно и удобно за хората. Да. Обаче аз отивам и всяка седмица това го изповядвам. И аз го гледам, горкия свещеник, той вика, не благославям такава връзка, но вика, гледай там да оправиш положението. И аз най-накрая сама се отказах от тая връзка. Там беше... В Кефалония са мощите на Свети Герасим. Значи на времето в Кефалония закарали всички луди от Гърция. И Свети Герасим с това е известен, че цари лудите. И да, още ги карат. Да. На празника му на 16 август и на 20 октомври всички луди ги карат. Там най-лудите ги връзват с вериги в църквата да нощуват. И на сутринта му се изнасят мощите от стария манастир към новата катедрала, дето е беше строил моя човек, моя грък. И по пътя всички луди лягат и като минават мощите му отгоре и те крещат, тогава излизат бесовете. Погледни в YouTube, тъйпни Свети Герасим и ще видиш какво става. Аз не можах да издържа. Значи това е нечовешки. Всяка година се случва. Всяка година два пъти. Това са нечовешки викове. Наистина виждаш, че... Аз мисля, че са някакви актьори там. Сега викам, тия ще правят шоу, легна там, айде да покряскаме малко. Не. Той е вик, който излиза от тия хора. Бе, гледаш жена, най-обикновена, като не е, като може тебе. Може би един друг, като се чуват и... Не. Това се нахъсва да крещят. Не, това не е човешки происход. Това е нещо, което ти го виждаш, че е нещо адски зло. На милиарди години, което ни мрази и което идва от дълбините на ада. Ти го усещаш просто по вика, като излиза. И аз отивам при там на мощите, защото бях се сприятелила с монахините. Той, нали, гръка беше построил новата катедрала и те ми ги отключваха игуменицата. Той в един огромен сребърен саркофаг. И аз му лягам на мощите и почвам се моля. И викам, Свети Герасиме, нали, аз не я лягам на пътя към другите там. Обаче викам, чисти, викам, каквито бесове виждаш мене, чисти. И точно е той бяс на прелюбодейството, нали, да живее с някой без брак или такова. И един ден аз просто останах и се отвратих от себе си и казвам, аз повече няма да живея в такава ситуация. И си фанах багажа и си заминах. Пречистващата сила на молитвата е може би точно това. Ами не молитвата, това е Свети Герасим. То, значи, блудта, прелюбодейството, това е бяс.
Хазартната зависимост, наркоманията, кражбата, лъжата, това всичко са бесове. Аз бях тръгнала по едно време, пивам си всеки ден. И много ми е вкусно и много ми харесва. Не се бях алкохолизирала, но бях тръгнала нататък, нали? И точно като тогава, когато се молих на ковчега на Свети Герасим, аз всяка сутрин, те там почваха службите в 3 сутринта до 7, по манастирски, много дълги такива служби. И с монахините само аз. И седа и те ми отключват ковчега, аз легам отгоре и почвам да се моля. И се връщам на обяд и той гръка, нали, сипва там някаква чаша вино, сипва ми на мен и викам, бе, не ми е вкусно нещо. И престанах. От сегашните радости на живота, които се предлагат, кое ти остана? Ми всичко, как кое? Всичко. Ма ти си взела много. Това първите да не... години си взимала с шепи. Това не е радост. Аз се сещам за една приказка на Ванга. Не искайте много, не можете да му платите цената. Ма аз не съм го искала. Ти какво мислиш, че съм си поставила за цела ума, сега искам да стана много богата? Не, така са ме намирали нещата. Да. Както и мъжете, те ме намирах. Аз не съм ги търсила. Така ме намират ситуациите. От всичките Божи заповеди, коя според тебе е най-страшна за човека? Значи престъпването на коя е най-страшна? Значи това е да хулата против Светия Дух няма, нали? Всички грехове ще се простат, само хулата против Светия Дух няма да се прости. Това да се откажеш от Бога, да похулиш Бога, затова си мисля, че и сърбите много ги обичам. Значи страхотни хора са, обаче те имат такива гадни псувни, включително, нали, да ме прости Бог и против Него. И си мисля, че това, дето ги сполетя си, е точно като част от наказанието, дето хулят, нали, Бога. Човек, колкото и да, каквото и да му се струпва, той трябва да се смирява. Не да роптаеш, да кажеш, ама защо, Боже, защо ми го даваш? Това не е, казваш, да, грешен съм, заслужавам си го, Боже, моля те, помилвай ме, нали? Да. Като при баща. От кои личности на съвремието се възхищаваш? И кои те вбесяват? Сещаш ли се някакви имена на първо мислене така? Кой да се възхищавам? Има ли достойни хора? Значи аз се възхищавам на показ, повече от обикновените хора. Тие, дето са на показ, не ме впечатляват. Сега ще дам пример за една моя приятелка. Тя е българка от Кюстендил, Шупкиня, нали? Там са турбо-мега смесица между макета и шопи. Това е, това трябва да го убиеш. Това не можеш да говориш нормално. Тия са дървени глави от всичко. И нашата фамилията е комунистическа. Дядо и там на Тодор Живков, голям експерт, не знам си какво. Майка, баща, атеисти. Завършва Американския университет Благоевград. Отива в Оксфорд, специализира. Абе, супер юпи. Меркантилност, юпи всичко. Не вярва в Бог нищо. Гаджето е лондонски банкер. И в Холандия, в Хага, е правят шеф на Шел, на отдел. Шел, знаеш ли тия петролните компании. И нашата пристига тук в Бачковския манастир с гаджето си, той от Лондон, на отпуск. По къси гащи, по потник, нали, супер така провокативно влиза в църквата и там тази иконата на Божията майка. Забранено чудотворна. Е да се влиза така в църквата. Ами тя не е пука, тя жената е юпи. С положение. Над всичко, да. И влиза и точно застава пред иконата на Божията майка. Не вярва в нищо, не е луда. Познавам я много добре. И иконата й проговаря. И 45 минути й говори. Какво само тя я чува. Да, какво си говорили, тя не ми каза. Но ми каза, че в ужас се напуснала, веднага още там, в Бачково, къса с гаджето си, отива в Хага, връща се, кръщава се, става християнка и тя вече колко 12 или 13 години, откакто това се е случило, тя живее като монахиня. Нищо нали, че не е в манастир работи. Ако я видиш, облича се, въпреки че е много красива млада жена, висока, хубава, готина. Ходи изцяло такава дълги дрехи, забражда се като влиза в църква. Ходи си, нали, работи си, тя се изкарва пари там, обаче свободното време ходи си по манастир и това. Е такава трансформация, ти когато видиш, някой да скъса. Ама радикално, от някакво, все едно Ники Василев или Милен Велчев. Изведнъж да ги видиш монаси в Атон. От днес за утре.
Е такова. Е, на такива хора им се възхищава. Е, това е. Това като го видиш и вау! Ти вярваш в чудеса. Ема, те с мен са се случили. Да. Живота ми, аз съм жива благодарение на чудо. Аз ако не вярвах в чудеса, щях да съм погребана отдавна и да се пържа някъде долу в казаните. Какво трябва да разберат хората като послание от тебе? Какво им се иска да им кажеш? Ти каза много неща. Значи първо днес... трябва да сме будни. Ние в момента правим всичко по инерция. Не мислим. За най-обикновени неща. Ма дори да вземеш това и да го преместиш от тук до тук, ти го правиш механично. Нали, от най-малките до най-големите работи. Е, това искам да им кажа. На хората да се събудат. А те като се събудат, като започнат да мислят, логически те ще стигнат до тия изводи, до които аз съм стигнала по трудния път. Нали? С опит, грешка, опит, грешка. Ако човек е буден и мисли, той няма да ги прави тия грешки. Той ще знае, че има Бог. Той ще знае, че всичко си има последствия. Както ти кажеш, всичко си има цена. И няма да избираме глупаци. Няма ние самите да се превръщаме в идиоти. Няма да се тровиме с наркотици и с алкохол и да завиждаме и да се убиваме и да се мразим. Човек трябва да е буден. В момента, в който той се събуди и почне да мисли преди да върши нещо, това е. Да са будни хората. Ти си живяла на 4 континента в... Няма да уточняваме сега колко държави. Аз поне не мога. Не успях да открия точната бройка. Какво е най-лошото нещо в България според тебе в момента? Че на народа не му пука. Той се е предал. Е, точно това да ти кажам, заспал е. Не му пука. Предал се, казвам, и от мен нищо не зависи. Еми да, като спиш, не зависи. Ама те там горе, ами какво те там горе? Те за да стигнат там горе, те са тръгнали, нали? Кой беше Бойко преди 30 години? И разбира се, народа с популярната реплика, всички са маскари. Това е бягане от отговорност. Не, виж сега, това е, че така е, така е. Всички сме, не всички са, всички сме. И аз съм маскара, нали, за другите не мога да кажа, но за себе си го казвам. Но ти, ако не работиш над себе си, ако днеска не си малко по-добър от такъв, какъвто си бил вчера, независимо дали физически, дали интелектуално, дали във всяко едно отношение, ние първо трябва с себе си да се борим. Ако искаш да промениш света, почни от себе си. Промени първо себе си. Ако искаш да научиш някой, дай пример с себе си. Как ти можеш да направиш нещо? Това за мен е лидера. Почни с себе си. Ма не ми излезе по телевизията да ми разправиш. Той е Радостин, къв му беше името, го слушах вчера. Боже, той бил министър, обаче на меч. Моля ти се, на меч. Какво беше? Морал, не знам си какво и чест. Да, ние всъщност обаче ще пуснем интервюто във време на предизборна кампания и не можем да използваме на това Радостин името. Защото сега добре, до края на месеца. Да, ще го префразирам. Да. Значи вчера слушам един бивш министър, дето сега си е направил нова от тия, дето никнат, нали, преди всеки избор, гъбките, както им викам, малките партийки. И много, ама ни това, ама концесиите, едно и също са дъвчи. Златната концесия, енергийната независимост, как еди кой си бил затворил блоковете, как сега, нали, мариците ще ги затварят, златото как ни ограбват. И всеки това ти го разправя. Ама чакай, ти все едно лекар да се бори с симптомите. Ти се пребори с болестта. Първо, за да не даваме концесиите, да не си затваряме блоковете, да решаваме ние, както викаше Тодор Живков, ма ти кой си, че ще решаваш, ти немаш пари. Ние какви сме, от нас нищо не зависи, ние сме се продали. От нас някакви посолства ни решават изборите. Значи, как ще промениш ти концесията, като ще ти свирнат утре от посолството и ти ще козируваш. Мобилизирайте се и гласувайте колкото и толкова да зависи от това. Това е нашия... Аз не бих го казала и то призив, защото системата така е направена, че дори да гласуваш, гласът ти може да се открадне, гласът ти може да се промени, гласът ти може да се заличи. Обречени, ти се връщаш тогава на това, което не, утре не сме обречени. Думата ми е за друго. Трябва да се промени системата. Ама от тя зависи ли от обикновения човек? Да. Ако променим себе си, ако
е както си... Ако сме нетърпими към всички тези неща, които се случват значи, около нас. Значи пътен полицай, утре като ме хване с превишена скорост, нали, както аз обичам да се карам с 240, и аз му дам 50 лева подкуп и той ми откаже. И ти сложи белезниците и те прибере. Да, ето това е промяна на системата. Да. И аз като разбера, нали, че ако аз пия и карам, мога утре да усъкътя някой или да направя или себе си да повреда и тогава аз да обещая повече да не го правя и да го изпълням това обещание. Е, това е. Да. Ние трябва да се променим. А ако ние се променим, как ще съществува това раково образование, което е сега? Сега всичко то няма става от какво с... да се храни. Да, всичко е корупция сега в момента. Ма на мен ми е по-лесно, нали, да си затворя очите и да взема. Ами айде потърпи малко, да ти е зле. Няма да си купиш апартамент за 200 квадрата за 80 хиляди лева, нали, както го правят политиците. Обаче няма да прокарам и лобистския закон на тая групировка. Нали. Ами... ще те изхвърля. Те ми предлагаха да влезе в политиката и аз бях пролета. Е, на толкова бях да влезна. Обаче се изправих пред два проблема. Ако ми издигнаше партия, трябваше да правя каквото те ми кажат. Ако бях независима, трябваше да си плата кампанията, която ми излизаше някъде около 200 000 лева. За да ги взема тия 200 000 лева, имаше които бяха готови да ми ги дадат, но те искаха после аз да им изпълня определени условия. И аз казвам, добре, за какво? Значи се обезмисля аз да влизам. Аз ако влезна за да изпълнявам каквото партията ми каже или каквото спонсора ми, какъв смисъл има да влиза? И се отказах. И викам, няма да влизам. Макар че аз съм сигурна, че ако влезна, ще ги спечеля изборите. Защото мога да обещая три неща, ще ги изпълня тия три неща. Кои три неща? Три неща на Ленин? Примерно. Или пет неща. Но няма никакъв смисъл за какво да влизам и после само да пак да се чуда какво ще изповядвам събота пред свещеника. Ао, ти имаш голям респект пред свещеника. На човека... И пред този ритуал на изповядане. Еми, надух му главата с едно и също от 15 години въртиме. Откъде тръгнахме, къде стигнахме? И сега си мисля, как да кръстим твой епизод? Много заглавието трябва да бъде две тотални противоположности. Прераждането ли ще го кръстим? Матрицата ли ще му сложим? Матрица. Матрицата презареждане, разбирай. В смисъл, къде си била, каква трансформация си преживяла? И... Както почнахме, скорост. Скорост. Да, почнахме с скорост. Завършваме скорост. Много приятно ми беше. И на мене. Много приятно ми беше. Със сигурна съм, че имаш истории, които да накарат човек да се смее, до припадък да се смее, но за мене знаеш кое е по-ценното? Е този опит, тая трансформация, тая поука изживяна по трудния начин и просто на тепсия поднесена на нашите зрители. Е, затова съм консултант вече. Какъв консултант? По всичко. Така ли? На визитката ми пише, чакай да видя, аз май имах тук някъде визитката, ще пише донесеш? Solutioner. Че разрешавам проблеми. Разрешаваш проблеми? Да, solutioner на английски. Знам още нещо, да не пропусна да те питам. Знам, че ти преди да влезеш примерно в къща на Big Brother или въобще какъвто и да ти е ангажимент, правиш пълно проучване. Кои са хората? Да, какви са? Що са? До Церио се стигала? Да. Проучи ли ни нас? Не. Айде бе. Не, наистина. Е така тръгна на доверие. Да, да, да. Ма ние с тебе сме като... Ние се комкаме, нали, от... Да, цък, кога? Днеска, утре, други ден? Да, колко години и колко месеца вече съм комкаме. Да. Да се видим и мен толкова ми стана неудобно най-накрая. Викам, как прозвуча от неудобство при поканата? Не, бе... Обори ме. Не, наистина... Защото не знаеш какво заглавие ще ти сложа. Наистина, знаеш колко ми стана, викам, леле, аз тази жена, бати, кучката съм. Нали? Аз съм уважителна, ненастоятелна, но упорита. Да, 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 и мен ми стана неудобно накрая и викам, леле, трябва сега и като ми звънна, аз имам сега маса работи там и проблеми, нали, да решавам, обаче викам, няма край сега, идвам, край, точка, идвам. Зарязвам всичко, идвам. Благодаря ти. Не, няма за какво. Ама наистина не съм ви проучвала нищо. Нито съм гледала нищо. Много интересно. Да. Дойде на доверие. Да, да. Да. Ей, да. Това е добре. То по-лошо от това, което съм си, никой не може да ме направи. Всъщност ти си ти. И хубавите, и лошите неща. Ма не, по-лошо не може да ме направи. Какво по-лошо от мен ще ми... От мен самата може някой друг да ми направи. Какво по-лошо? Нищо по-лошо не можеш да ме изкараш.
Така е, така е. Това е вече езика на мъдростта и на това човек да си знае къде се намира. Това е много, много важно за шаление качество и ориентация, която липсват на голяма част от хората около нас. Аз благодаря, че гледате нейно височество Нурдел, гостува в студиото на подкаст VIP-зона. Очаквайте още от нас и, разбира се, напомням да се абонирате. Важно е за нас.